Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Теодор Тенев задава един доста интересен въпрос. Дали Ферари има ясна стратегия за съживяването на отбора или дали се лута между различни концепции? Всъщност, добър избор ли беше този да се откажат от наемането на Едриан Ньюи? Честно казано, мисля, че те дълго време опитваха да наемат Едриан Ньюи при условия, които очевидно не бяха достатъчно добри за него. От една страна, Едриан Ньюи, мисля, че това също сме говорили най-веднъж, винаги имал желание за по-голяма роля в който и да е отбор. Значи, на времето той си мечтаеше да бъде съдружник в Уилямс. Франко Уилямс и Патрик Хет му отказаха. След това в Макларан и там не се случи. В Ред Бул последните години имаше много голяма свобода, много специална роля, но отново не беше част от отбора, така както той от така развитието на цялата си кариера и на представата си за автомобилния спорт винаги е желал, а именно да бъде съдружник. Не знам, мисля, че това беше ключовия елемент, който не позволи на Ньюи да отиде в Ферари. Просто защото каквото и да му предложи Джон Елкан, едва ли е бил в състояние да му предложи той да бъде съдружник в Ферари, в Скудерия Ферари специално и да бъде човека, който да подреди цели отбор. В същото време Строл, според мен, му предложи всичко това. Тъй като той може спокойно сега да нареди целият технически отбор, отдел така както Ньюи иска и му даде дял. Нещо, което има ключово значение. Така че Ферари със сигурност желаяха да привлекат Ньюи. Да, те можеха да му дадат възможност да прави спортни автомобили, такива каквито той иска, каквито сега ще прави в Астън Мартин. Но според мен това беше ключа към невъзможността той да отиде в Ферари. Ставало е дума за това, че новата му съпруга няма нищо против Италия за разлика от предишната и така нататък, но Ферари според мен не биха могли да бъдат упрекнати за това, че не успяха да ангажират Ньюи. В същото време те се концентрираха върху това да изградят един нов технически екип. Сега Люк Сера, когато привлякоха от Мерцедес БТЛ да го ръководи, и те вярват, че имат отбор, че има достатъчно добра група от хора, която е в състояние да направи автомобил световен шампион. Дали това е така, предстои да видим. Дали отбора продължава да се лута, според мен по-скоро не, защото подобни спадове, примерно при създаването на нов пот, имаше и при Red Bull, имаше и при Mercedes, имаше и при Aston Martin и при примерно RB, нали, един половината отбори при поставянето на нов пот и достигането на малко по-голяма сила на притискане имаха негативни ефекти върху работата на автомобила. Така че не знам дали могат да бъдат упрекнати сега, как точно ще се развият нещата в бъдеще, предстои да видим. Залагат на една наистина променена работа на отбора и дали това ще бъде успешно, честно казвам, мисля, че никой не може да отговори. Особено на фона на неяснотата относно това кой докъде, какво, как ще направи като задвижваща система. Защото задвижването от 26-та година, използването на електрическата енергия, на синтетичното гориво, обмяната на енергии вътре в самия автомобил, всъщност и доставянето им до задните колела ще бъде от изключително голямо значение и там може би тези, които успеят да направят най-добре всички тези елементи, ще постигнат най-добър резултат. Ако се върнем примерно към 2014 година, спомняте си Мерседес с тяхната задвижваща система, какво предимство дадоха и на собствения си отбор, и на Уилямс, спрямо Ред Була, който пак беше конструиран от Ньюи. Така че, нека да видим как точно ще се развият нещата и тогава може би ще получим по-верен отговор на въпроса дали Ферари наистина продължават да се лутат или вече някакси сформираха един отбор, който има по-ясна визия за това как да се развива. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.